Привет от мен! В това видео ще поговоря за HTML, ще разясня накратко какво точно представлява този програмен език и ще започнем лека по лека да го учим. Най-грубо казано, HTML представлява програмен език, който ни позволява да създаваме собствен уебсайт, да създаваме собствени страници. Самият език е изключително лесен за учене. В серията от видеа, които смятам да направя, ще обясня стъпка по стъпка какво представлява самият език, какво представлява неговите, как се правят декларации чрез него, как се пишат таговете и така нататък. Като цялото това нещо, цялото това приключение ще бъде придружено с примери, които ще бъдат лесно разбираеми. Но сега започваме от самото начало. Като за целта препоръчвам да се инсталира някакъв редактор, в който да може да се пише код. За тези, които ползват Windows, винаги препоръчвам Notepad++. Това е много удобен, много хубав редактор. А пък за потребителите на Linux или на Mac, все се намират разни редактори. Аз, например, ползвам вградения редактор за бележки на Mac. Който мисля беше текст Edit. Но който редактор да се ползва, все ще свърши работа. Всъщност с текст Edit няма да стане, но с текст Wrangler със сигурност ще стане. Първо искам да обясня какво точно означава абревиатурата HTML. HTML се пише последния начин и неговата абревиатура означава Hyper Text Markup Language. Като този език работи с помощта на така наречените тагове, които описват неговия код. Всеки таг извършва определен тип команда. Ето сега ще напиша съвсем прост HTML код, след което ще разясня какво означава. Започвам стъпка по стъпка. Първото, което въвеждаме, е doc type-а. Не се притеснявайте, че не разбирате нищо. Сега ще ви стане много ясно кое какво представлява. Head, след това заглавие. След това затварям head, body, и естествено остава да затворя и самият HTML таг, след което ще си запиша файла, ще го наименувам myindex.html. Сега отивам на своя работен плод, откривам този файл и с десен бутон го отварям с някакъв браузър. И сега можем да видим нашата първа HTML страничка, която създадохме само единствено с помощта на код. Ако погледнем горе в браузъра, можем да видим, че там е изписано myTitle. Връщам се сега в кода и поглеждам, че този таг служи за заглавието в браузъра. Ако го сменя и напиша тук моето заглавие и запиша файла и се върна на браузъра, а в момента, в който обновя страницата, ако обърнем внимание на това заглавие тук, заглавието ще се смени. По същия начин и с това заглавие, връщам се отново на кода, сменям го тук. Това е моето първо заглавие. Записвам.
Връщам се отново на браузъра, обновявам, заглавието се промени, така ще направим и с параграфа. Това е нашия пръв параграф. Абсолютно целенасочено пише на латиница, а не на кирилица. Ще обясня по-късно защо. Обновявам. Това нещо също се замени. И сега се връщам отново на кода и на таговете и ще разясня лека-полека какво точно, кое какво точно прави. Първият ред, doctype HTML, казва на браузера, че този документ ще бъде HTML-ски документ и че браузера трябва да го разчита като HTML. Вторият таг HTML казва, че от тук насетне целият код, който ще се изпълнява, ще бъде HTML код. Като този HTML таг, ще напиша няколко реда по-надолу, HTML, този въвеждаш HTML таг, отваря кода, т.е. от тук насетне започва HTML-а, а пък този таг HTML с наклонената чертичка затваря кода. Т.е. казва на браузъра, от тук насетне HTML кодът свършва. Следващият таг, на който ще обърна внимание, е head тагът, който осигурява информация за документа. В този head tag може да се съдържа информация за форматирането, информация за външни стилизационни файлове, които да бъдат вмъкнати, някаква системна информация. С други думи, безброй неща, които по един или по друг начин осигуряват информация за документа. И по-късно ще минем и през head в детайли. Тагът title, впрочем, преди я пристъпим към него, искам само да упомена, че head също започва по този начин. Това е отварящият head tag, а това е затварящият. С други думи, този tag казва от тук насетне започва head, а този затварящ с наклонената чертичка казва от тук насетне превършва тагът head. В самия head, ето началото на head, на трети ред, ето края на head, на шести ред в момента, между двата хеда има разположен друг таг, който е title тага, в който се съдържа моето заглавие. Title също започва с отварящ таг, който казва от тук насетне всичко, което се съдържа в title, ще бъде заглавието на документа в горната част на браузера. А затварящият таг title приключва това нещо и казва от тук насетне повече, от тук насетне приключва заглавието. След което започва следващият ред, при който тагът head се затваря и достигаме до body. Body от английски език означава тяло и това е мястото, където се съдържа видимото съдържание на страницата. Ако се върнем сега на браузъра и обърнем внимание на заглавието, моето заглавие и погледнем кода, ще видим, че моето заглавие се съдържа в head. Обаче текстовете, моето първо заглавие и нашият пръв параграф, това е нашето същинско съдържание. Всичко, което виждаме в уебсайтовете, се съдържа в body. И сега, връщайки се отново на кода, поглеждайки хаш 1, ние можем да видим, че той по същия начин има отварящ и затварящ таг. Сега ще изтрия тези долни кодове, защото вече не са необходими. Хаш 1 казва от тук започва заглавието, след което въвеждаме съдържанието на заглавието, след което имаме затварящ H1 таг, който казва, че от тук завършва заглавието. С други думи, между двата H1 тага е нашето съдържание, а този H1 таг се намира, разбира се, в body. С други думи, имаме тялото, в което тяло се съдържат органите, като H1 е един от органите, които можем да поместим там. Следващият орган, така наречен,
е нашият пръв параграф. Ето го и него. Ние сме го разположили под заглавието. И нашият пръв параграф започва с отварящ так, който се нарича П, и с затварящ так, който също се нарича П. Между тези два тага ние разполагаме някакъв текст или някакво съдържание, след което в последователността на кода можем да видим, че следва тагът body, който казва, че тук приключва тялото на документа. С други думи, след body ние нямаме нищо друго и нашият HTML документ приключва. След което, за да укажем на браузъра, че окончателно завършваме с нашия HTML документ, ние затваряме и тага HTML, с което документът ни е приключен. Сега отново го записвам, обновявам и всичко е както трябва да бъде. За последно ще обясня на всеки ред кое какво представлява и ще изпратя този файл в на място, където може да се свали и да се прегледа. Тук дефинираме, ще напиша на кирилица, дефинираме типа документ, отваряме HTML документа, от тук надолу всичко е HTML. Отваряме главата на документа, в която се съдържа информация за него. Отваряме тага за заглавие в браузъра. Въвеждаме съдържание. Затваряме тага. А тук затваряме главата на документа. Тук започва същинското съдържание на страничката, което се вижда от браузера. Тук отваряме заглавието на тага. Въвеждаме съдържание, след което затваряме тага за заглавие. Тук отваряме нашия пръв параграф. Въвеждаме съдържание за параграфа, след което затваряме параграфа. Тук затваряме тялото на документа. Тук затваряме целия HTML документ. И с това нашето видео се изчерпва. Ще продължа в следващото видео, в което отново ще поговоря за структурата и за типа HTML-ски документи, за да продължим напред с нашите знания. Това е за сега. До скоро!